че на предстоящите парламентарни избори политиците ни имат по-малко възможност да се ангажират с неизпълнени ангажименти. Големият политически въпрос, който тя първа трябва да получи ясен технологически отговор, е как да се постигне мултиплициращ ефект за издигане на жизнения стандарт на хората. От отговора на този въпрос ще зависи и политическият профил на следващото парламентарно мнозинство. И това е естествено, защото следващото правителство ще разполага с инвестиционен ресурс в пъти повече от сумарния ресурс на всички правителства през последните 15 години. И накрая, за мен, дълбокият смисъл в правенето на политика е в конструирането и продуцирането на реалности, които увеличават свободата и отговорността на човека. В продуцирането и управлението на човешко битие като негово събитие. И благодаря на Всевишния, че ми даде шанс да бъда политик в едно преходно време на утвърждаване и разгръщане на отвореното общество. Имах възможност отчасти да опозная както тъмните гладини на разделното време, така и да получа вътрешно удовлетворение от проектирането на общото ни консолидиращо време. Използвам случая да благодаря на всички, които ме подкрепиха, както на учредителите на Движението за права и свободи, така и на целия партиен актив в национален мащаб. Апелирам към всички в залата да инвестираме в младите, защото в крайна сметка те ще ни тестват за това доколко сме били в час в нашето време, дори и когато множеството е измервало друго правилно време. Благодаря ви.